Това е форма за продажба на аксесуари, консумативи, услуги, също така и на слънчеви очила или продажба само на рамки. Прозорецът е разделен на две части. Лявата част е за продажба на артикули, а дясната част за продажба на услуги. Тъй като артикулите в магазина са много и различни видове, има възможност за селекция. Кликаме върху вид артикул и го дърпаме в полето, което е отгоре. По този начин ще селектираме различните видове артикули в магазина. Вид артикул рамки. Можем да ги подредим по код, можем да ги подредим по име също, можем да ги подредим и по цена. Артикул аксесуари. По същия начин могат да бъдат подредени консумативи, или резервни части. Маркираме артикула, който ще продадем и с тези стрелкички сини нагоре, надолу и нагоре натискаме стрелкичката и артикула е вече в кошницата. Можем да променим количеството. Съответно се променя и цената. Ако искаме да откажем артикула, с стрелкичката нагоре го връщаме обратно. Друг вариант за вкарване на артикула в кошницата е клик с десен бутон върху него. Добави избраните артикули. И съответно в количката изтриване на избрани артикули връщаме артикула обратно. Ако сме продали услуга, маркираме услугата, по същия начин я вкарваме в количката. Можем едновременно да продадем и услуга, и артикул. Съответно и количествата могат да се променят, както на артикула, така и на услугата. Ако искаме да направим отстъпка, съответно въвеждаме отстъпката в полето. И когато сме готови, натискаме ОК и поръчката се запазва в пакета. За да отворим и прегледаме поръчката, двоен клик върху името на поръчката или цената ни извежда формата за преглед на поръчка.